Ако искаме бързо да се вталим, трябва да намерим балансиран хранителен режим. Най-лесният начин за това е като се обърнем към специалист. Разголването предполага и малко повече притеснение по отношение на килограмите, но бързото отслабване не е препоръчително, както знаят всички, така че не ви съветвам да бързате да отслабвате, а по-скоро да отслабвате внимателно и не чак толкова бързо. Лятото е сезонът, в който тялото ни се дехидратира най-много. Поради тази причина трябва да консумираме много течности. Доктор Стоянова препоръчва през летните жеги да се приема най-малко по 3 литра вода на ден. Лятото е и сезонът на бирата. В бирата има полезни вещества, тя е богата на вода, 90% от нейния състав е вода, така че не мога да кажа в никакъв случай, че не се препоръчва. От бира не се пълне. Оказва се, че биреното коремче е мит. Доктор Стоянова сподели специално за зрителите на Военния телевизионен канал, че умерената консумация на малцова течност е дори полезна. Под умерена консумация се разбира консумирането на две бири, две малки бири, 330 мл дневно, при жените 5 дни в седмицата и 3 малки бири, при мъжете пак 5 дни в седмицата. През лятото студената бира върви с порция цаца, но пърженото не влияе добре на организма. Например, в 300 грама цаца има тройно повече калории, отколкото в чаша бира. Пърженето на брашното, на самата панировка, пък и на картофите, води до образуването на токсични вещества, на вредни вещества, които забавят метаболизма допълнително. Води до внасянето в тялото на вредни мазнини, трансмазнини, които също са, не се препоръчват да се консумират. Доктор Стоянова припомни, че България е началните места по затлъстяване сред тинейджерите и ги призова за по-голяма физическа активност.